Часът наистина. Да. Супер. Много ми харесва. Косъмчета исках. Има косъмчета. Формата си е моята. Не съм доволна от формата. Доста. Да, Струват ли се естествени? Да, със сигурност. Абсолютно. Като цвят? Даже по-добро от това, което си представях. Супер. И аз много благодаря, да. Определено си струваше. Браво, момичета! Чудесна работа! Отлично! Деси, къде ти е салона? Къде да те търсят желаящите? Адрес? Адрес Централна кооперативна банка, булевард Панчо, Владигеров. Повядайте там, момичета. Благодаря ви.